За мен днес е един от най-щастливите дни, защото при мен са моите внучки и моят първороден син. Аз съм се родила в оная къщичка, там ми е минало детството. Оттам, от къщичката, по оная пътечка, нагоре, нагоре, насам. Тук съм идвала почти всеки ден да паса кравичката, етока, отзад, в ливадата. Имам много, много, много спомени, но не знам кои спомени да разкажа. Помня как бях още на 5 годинки, пасях и ми се плача даже. Пасях кравата тук и чака да ми донесат обяд. Той обяд уйде в 6 часа вечерта и то беше в едно канче, малко толкова царевична кашечка. И така, тук ни мина живота, целият живот. Сутрин идваме в 5 часа да берем тютюн, беряме до 12, връщаме се, тук носехме на рамо, носехме тютюна. Тук напряко имаше една пътечка до нас. Нижехме до 6 часа. Като станеше 6 часа, отново тръгвахме по същата пътечка, идваме пак. Тук беряме тютюн, връщаме се, нижехме пак до 10-11. Много често оставахме тук при близките да нижем, да ни минава работата с песни, по-леко да ни минава. И така, това беше нашето детство, но сега времената се промениха. Въпреки красивата природа тук, живота е много сложен, няма живот. И не знам как ще живеят хората, които са останали в това село. Може би тогава това, че днешното поколение деца няма вашето детство, натоварено с тютюни, с кърски грижи, компенсира това, че селото се изпразва. Ами сигурно, сигурно е така. И младеща отидава всички в големите градове, в Пловдив, в Хасково. Тук са само старите. И така. Само през лятото е малко по-така, защото идват внучките, идват на гости, отпуските си вземат младите, идват тук на гости. През лятото малко по-така, има живот, иначе е страшна работа. И аз този ден съм го чакала с нетърпение много-много дни. Днеска съм много-много щастлива да сте живи, да сте здрави и вие, и всички дечица по света и така. Много ви обичам. Добре, какво ще кажеш на Асенчо, на Венчето? Да кажа и на тях, че много ги обичам, както и тричките си, и триците, и снахите, и зетевите, и внучките, всички много ви обичам. Кажи така, речи, живота, съдбата му събра с Мижо, от които имаме три деца. Да, бях щастлива, че съдбата ми отреди такъв живот. Имам прекрасен съпруг, който ме водеше така в една пътечка и ме ориентираше по всяко едно отношение. После ми се родиха трите прекрасни деца, които пък ми доведаха две прекрасни снахи и дъщеричка, която има прекрасен приятел. Приятел е за сега. И така. Друго няма. Обичам ви много, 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 много. Идвайте, искам да идвайте често, да се събираме заедно. Няма как. Мъчно вече е, сега го няма. Найдете Венчето. Току-що дойдохте в Загражден. Мишето отдавна е тук. Да. Какви са вашите първи впечатления? На какво най-много се зарадвахте? Какво видяхте, което ви впечатли? Кажете сега. Абе, аз ще казвам, това са част от нашите внучки. Добре, бе, ще кажа. Добре, ги представи ги. Така. Аз застанете така и вас да разтопя. Така щастливи сме, че доживяхме и имаме няколко внучки. Това са част от нашите любими внучки, които много си ги обичаме.
И много се радваме, че в момента са сред нас. Добре, даваме думата на самите внучки. Ами, щом пристигнахме за Кръщен, настроението ми беше добро. На мен винаги ми хареса за Кръщен. Щом пристигнахме вкъщи, много се зарадвах на мишето и че ще правим отново шоу, нашето шоу. Така. Аз макар и да съм отдавна тук, винаги като идвам на Загражден, се отпускам, защото дишам чист въздух в планината и е хладно, не както в града. И има много красива природа. Баба винаги ми разказва за поляните, на които са ходили, за градините. Ходихме да изваждаме картофи, всъщност баба изваждаше картофи, беше много забавно. Аз много се зарадвах, че дойдохме вкъщи и... И е много хубаво тук, нали са? Да.